сега. Колко време за подготовка има нужда? 30 минути. Сега, вижте, трябвате ни, защото двубоят наистина има нужда не просто от зрители, но и от рефери. В смисъл, нужни сте, за да определим изхода. Дали ще бъде Роки Балбоа или Шугър Рей Леонард? Преди да преминем каквото и да било, само да, така да финализираме, да знаем. Това беше официалната програма на Джобен фестивал за тази година. Радвам се, че бяхте тук, радвам се, че видяхте всичко, което се случва. Добро или лошо, всичко беше много хубаво, мене ми хареса, аз вече хвана всичко. И мене ми хареса. Малко, и на тебе ти хареса. И на него му хареса. И на него му хареса. След малко вече може, след малко ще наредим масата, така че може да пиете вино, бира. Имаме сладки, защото сега е петата година на петия ни рожден ден. Аз се радвам, че имаме 5 години. Аз в началото изобщо не мога да повярвам, че една година ще издържиме. А сега вече сме на пета година, така че се радвам и ще се опитаме, нали, да пинем и да се подкоме. Ще опитаме да пинем. Така, ще ви пусна музика, ако някой нещо има му хрумне, стига да не е Slayer, бих предпочитал. Добре, и Slayer за Явор един път. Ще пуснем, така че ще ви пуснем музика, да си поговорим, да останем малко заедно. Това е нещо, което така имаме нужда всяка година да го правим. Благодарим ви. Айде сега да си ръкопляскаме сами на себе си. Добре, но това все пак беше, нали, сега започва борба, тежка категория. Художествен блъсък, тежка категория.